Здравейте, готини хора! Днес, да, ще си говорим за една игра, която много от вас смятат за умряла, но не и аз. Може би тя ще се възроди още на следващия BlizzCon, но това ще разберем, когато дойде BlizzCon. А до тогава, да, аз съм Зинка, днес ще ви представим най-новият сезон в Diablo 3, 14-ти подред, а именно Season of Greed, или в превод на български, българския сезон. Не беше, глум се, сезона, в който трябва да сте супер алчни. Какво означава това? Всеки един гоблин, всъщност не един, ми винаги си има братче и то близнак, но не и по съдържание в трубата. Тъй че да, вече гоблините са по две. Какво ви трябва за да играете Diablo? Нищо повече от окей компютър, много търпение, една wireless мишка за максимално удобство, дори не ви трябва клавиатура и най-важната съставка, разбира се, Red Bullче, за да може да освежите тялото и душата. Какво правиме сега? През акаунта на един митичен господин, а именно Керхай, който е причината това видео да се случи, и разбира се, аз да съм получил тази важна информация, ще създадем изцяло нов герой, с който ще ви покажа, че играта наистина е изключително лесна, и ако обичате hack and slash игрички и харесвате света и разбира се атмосферата в Diablo, задължително трябва да я разцъкате. Честно да ви кажа, доста отдавна не съм влизал в тази игра, тъй че нещата са много сериозни, затова нека се потопим в света на Diablo и разбира се последният expansion, Reaper of Souls. Чувате ли музиката? Виждате, че момчето е превъртяло малко играта, но това няма никакво значение, харесва женски герой той, няма как да не направим тогава и ние женски герой. Трябва да е Барбериан, защото това е... Лоля. Нека да разгледаме всички жени. Добре, тая ми харесва. Ех, къса руса коса. Добре. Не, демо хънтера го попускаме. Не. Witch Doctor попускаме. Не мога да победа баща и на StarCraft. Затова се връщаме на Барбериан. Една истинска българка. Готова на всичко, понеже нямаме клавиатура, уважаеми зрители, както виждате, there is no keyboard on this arena desk. Затова, какво правиме? Invalid character ми дава с 5 и 6. Затова ще трябва да прибегнем до клавиатурата. Cutie Pie се казва геройчето. Create new hero. Seasonal трябва да е. Ще създадем нова барбарианка. Seasonal hero. Или не сме толкова добри. Така. Create Hero, бам! Така, New Star. Окей, whatever. Подписвам всеки договори и не чета. Тя е доста по-гола. Adventure. Start Game. Easy Game. Нашата мацка е само по парфюм. Почти. Но това няма никакво значение. Това няма абсолютно никакво значение. На WoW ли ще играем на всичко, бе? Doom! Това за първи път го видим, бе. Unstable Rise. Влизам да се бия. И аз какво да се бия? Е, това много, винаги ми е харесвало най-много на Diablo. Вижте колко е ретардното. Има кефи адски. Е, така мога да се върта поне още 10 минути. Уау. Екшли, играта е доста добра, чудовищата са... Оу, къде ми е прогледа? А защо съм толкова сполна така? Я да те налагам така, да те изтупам с чука. Земи, палачо, земи, палачо. Готино ли да те бутат, а? Е, не ме бутат. Колко са ме слонали те, пичове, направо не е сериозно. Тук с чука. Значи, принципно, ако се сещате за една реклама, където една баба е инспирирала Мистер Пропър, където бил супер силен, е, може би така е изглеждала бабата, която е била не баба, ами е била кака. Цепи, дърва, чудовища, каквото дойде. Сега вече имам 400% демидж, тук ми казва. Моето персонално Сири, Бигсби и така, така. Който нож вади от... Но ще има, казвам хората. А, тук има някакви ръкавици. Чакай малко. Така, какво да дигнем? Още не съм отключил другите. Добре, чакай да видим инвентара. Служим едни ръкавички. Чакай да видим кои са по-хуй. Еднакви са тия направо. Чао, да виждам. Как сами си приигра Diablo, уважаеми зрители?
не се бутай така, бе, палачо. Ей, то направо му свалих кожа, кости, всичко, брат. Чакай сам. Бам! Довиждане, малки фари. Дай му сега, скука. Направо то, направо го направих на лютени са. Ема, чакайте да дигнем някакъв скил или няма още. Добре, тук е въпрос, уважаеми зрители, да задам. Вие какви жени предпочитате, силни или слаби? Обвисли мога да си смените мнението, ако играете барбея. Ей, what? Не ме дърпи. Ама, ело, бе. Ело, тако да те удора, щука. Ама не ме словайте така, палячка си. Айде, четвърти левел, пичове. Малко съм, малко видвам изрезко. Така. Тука. Вече имам едно. Я. Ей, майко. Така. Чакай сега, имаме поличка вече. Абе, бело тук. Така, имаме поличка. О, имаме Сотиен, уважаеми зрители. За първи път в историята. Чакайте, това трябва да се види. Бум! Почти никаква разлика. Малко се изкаляхме с синьо. Ящите си същия, не? Не, то е по-ефтин. Бело тук, буклук. Не е Луи Витон, не го слагаме. Няма тук сам. Бам! Аз това ги стънвам, така ли? Ама виж колко е яка анимацията. Тупаница от муцуната. Ама добре, някакво такова чуващо е, by the way. Така само с мишчица, easy game. Можете да си отворите едно Red Bull, че примерно. Докато ви бие някаква жабка, си пинете. Колко е в момента тая игра, бе? 39 лева или евро? Лева? Ех, майко. By the way, сториборда. О, това некъв дебел. Дебел. Стъмваме те. Оооо. Критна ли ми тук? Критна ли ми? Пича, дори не кара влак. Не го подкара дори според мен. О, я, тук имаме друг Сотиен, който е същия, виж. Не, по-добър е. Да. Бам, фърляме. О, то. Какво си сра така, бе? Я, чакайте малко тук. Рей, той ме цели с децата си, бе, брат. Ти отни си, бе. Това е много сексуално. Махни се. Речарджинг, айде. Тъпо ли ви е да се стъмна всичко. Продължаваме напред. Отново ви напомням, че сезон 14 вече е факт от няколко дни. Season of Greed се нарича той, тъй че ако сега се запознаете с Дявол, сигурно ще се нацепвате. Остана тук, бе. Тук нещо много ги наби. Тъй че нацепвайте се. Играта наистина е изключително ефтина. Blizzard игра, няма да съжалявате, ако изиграете историята. Аз лично заради това си купих Diablo. Винаги съм го обичал. Дали ще обявят Diablo 4 е въпроса на въпроса. Ела, тук е. Вижте колко е я. Жалко, че е толкова това. Пича, аз съм много тегъл. Бам. Направо, пича. Такъв ентусиазъм имаше, ама нещо. Ей, бил си газирано, ми се струва. То чуве, пича. Какво се чува? Дум! Все едно стрелям са, бе, пет до брат. Така ги наказвам. Няма, бе, пича. Бум. И то скелет не иска да се разпадне, by the way. Всички са яли, май, много сирене. О-хо-хо! Имаме вече... О-хо! Гледайте са! Слагаме ли? Бам! Сотиен с повдигащ ефект. Ето бе. Сотиен с повдигащ ефект. Туф! Не точно. Ама нищо. Добре, а реално? Та жена ни ли е студена в тази гробница, бе? Или толкова фюри... Няма как да е студена. Трябва да се щупи всичко. О, вече сме на топ. Ела, тук това. А, и тук са по-дебели. Мале, тоа едва му го бия, бе, брат. Ема, не ми плюйте в краката, бе, брат. Ей, мръсните комари, бе. Добре, мене тия комари най-много ми изнервят. Добре, аз много ги стаках, ме. Да, много ги стаках. Пичове, бягай,
Бягай, не, не, пу, пу! Как ме стъкнаха, мате. И сега какво трябва да избера тук? И сега какво взимам си го? Избягам. Ходиш. Добре, малко подцених тук от лигавщина ситуацията. Сега ще трябва да... Добре, тия комари откъде излиза, бе, враг? Да, е, той е вино. Тук Фюри! За тебе, палячо! Той пък дървар, къде е тръгнал, бе, брат? Къде си тръгнал аз с братвата, бе, пичага? Къде си тръгнал, бе? Айде. Сега разбрали кой е шефа? Ама вие... Ти си викна братовчедите, не ли? Когато може. Как стъмваш дърво, бе? Интересно, ама... Става! Значи това е най-краткият вид, тип кът. С какво стъмваш дърво? С братва. И така... Можете цяла вечер да си цъкате, да си минавате квестчетата, да си пивате Red Bull, че ето даже ще спра. Ама почнаха много да ме кълват картите. А си представете, ако братвата ми имаше сплаш демидж, какво ще ги им правя? Това са панталони някакви. Нали? Я да видим. Ше, чакай само. Да, 6 имаме. Regenerate 3 life per second. Тия са ми... Не, бати Букук. Но поне ще ги пробваме да видим, все пак сме жена. По-хубави се, ама все пак сме жена. Whatever. Аз не еш някакъв... Слизвам ги кача ли, бат? И какво? Чага, къде си тръгнал ти, боже ви. О, елате, а така как сте самички и не ми се надъхвате, нали? Е, е, батка! Не се надъхваш така, бе. Така. Така, я да видим сега. Нашето е 11 армор. Пълен траш, направо го събличам. Това е 20 плюс 2. О, гледайте сега, гледайте. Пам! Easy game. Easy game, малко съм се изцапала с синьо, ама няма проблем. Спостъмваме дърво, уважаеми зрители, с... Братва! В случая с крак. Повтъмваме дърво, уважаеми зрители, след няколко секунди ще разберете. Бам! С крак. Братва. Ха-ха, с крак, братва. О, не ме бите така. Къде си тръгнал от киве? Та, твоята дясната ти ръка по-голяма от лявата, бе. Тоест, лявата му ръка е по-голяма. Тя до. Чакай малко. Ето, дай да видим каската. Чакай. Това е каската. Осъм, чакайте това да го... Припадни. Така. Оп! Пам! И гледайте сак. Вече съм кралица! Ще го обзим. What? Той е дебелак. Той е дебелак. Е, като багерче. Като багерче ме къцка то. Ела. И само такива смешни работи ли правиш? Направо с голямата паница да го лекувам. Аре де, това искам да стане да мога да го удрям. Колко само, какъв то Stone Singer. Not enough fury. Stone Singer, пееш на камъни? Или каменния певач? Що правиш така с тия дубки и ме караш да те стънна? Да ти ги убия и да ти е тъп и пак да си сам с мен. Не, what? Хвърляй така, ще умреш. Завинаги. Ела тук. Айде. Много тъпо му стана, бай. Тук събираме всичко. Добре. Изчезнахме.
така време с голямата кака, с охото ръце около геройчето, виждате. Да, нещата са next level Blizzard World, you know. Everything is unbelievably related. Отиваме сега да направим един рифт 88, нали? Нормал рифт ще направим. Какво? Да. Добре, тук има... Тук вече имаме чарджване. Не е честно вече, не е честно. Тия пичове ми стана тъпо според мен. Ти дори не им обърна внимание. Защо не им обърна? Защото ми трябва. В принцип, не дейте си мислите, че само това е играта. Напротив, ако тръгнете да играете историята, става хипер интересно. Но в момента, в който минете всичко, искате просто да фармите най-добрите предмети и да чистите тези рифтове, които ще ви дадат много интересни предмети и възможности за следващите сезони, а и за този. Да, в този момент играта се завършва точно това, което ще виждате в момента. Иначе една безкрайно интересна история, в която вие... Няма да ви издавам, но се борите на... много, много генерално казано, борите се срещу злото. В неговата... неговите множество форми. Първичните злини се сблъскате, един път човек, друг път нефалем. Ще разберете какво е нефалем, ако играете. И наистина ще се забавлявате изключително много, защото историята е много готина. Тук е момента да напомня на тези от вас, по които са супер зарибени на тема историята на Диабол. Със сигурност трябва да обърнете внимание на книжките, които са 7, 9 всъщност, да, 9 са книжките, много са интересни. Благодарение на Керхай знам много така голяма част от историята, но сигурно още толкова не я знам. Но изключително интересна, тъй че ако се забъркате, наистина Диабол е една страхотна и готина симпатична игра, която в момента е доста намалена. Държа да отбележа, че в момента, в който излезе Reaper of Souls, трябваше 120 лева. В момента е 39. Да, няма да ви лъжа, не е от най-граните игри, определено, но комьюнитито и както и способността и да ви разтовари са изключително големи. Естествено, ако играете хардкор, тогава няма тази способност за разтоварване, се губи. Защото там, ако ви умре геройчето, почвате всичко от начало. Все едно го няма, все едно никога не го е имал. Това е най-тъжното цялото. Дори не остава спомен за него, освен този, който вие сте създал. Или създава съответно. Или създало тренера. Или там какъвто трябва да е. Това нещо ги парализирахме. Започва тук дискотеката Армин Ван Бюрен. Опа. Не точно. Нас не пука много. Продължаваме да ги мачкаме. И се връщаме в града. Няма ли го рифт кипъра? Той умря. Той беше в голямата купчина. Това е готини хора, ако не сте разбрали, Diablo 3 Reaper of Souls в момента може да бъде открит на 39 лева, но не това е посланието, което искаме да ви кажем, а напротив, точно обратното, сезон 14 вече стартира, който се казва Season of Greed или сезона на алчността. Всеки един от гоблинчетата, които трябва да биете и да ви дават супер много парички предмети, вече не е един, а два. Именно поради тази причина сезона се казва Season of Greed. Тези от вас, които не са разбрали, да, вече е факт. Ако не сте се забъркали още в света на Диабол, редно е да го направите, защото всеки един сте въоръжаващ се геймър трябва поне един час да е отделил на тази прекрасна игра. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да ударите палеца, ако не е така, се усмихнете, дайте да ударите палец надолу. Време да ни сабскрайбнете, да ни се усмихнете в коментарите под това видео и разбира се, да бъдете позитивни. Желаваме ви супер готина и успешна седмица, ден, вечер, независимо в кое време гледате това видео. Ние сме GPLAY TV, а ти си гейминга в България.